И така. Здравейте, хора, тук сега дойдох за малко XP, ще енчантвам книги, да видя какво ще ми западни. Че трябваше ми брейкинг на нещо, не знам сега на какво беше, забравих. Мисля, че беше на панталоните или на... Да, и на брадата ще ми трябва брейкинг. То са на 30 лева и ще варим. Даже може да го пусна за бързан екран и сега, ако не забравя. Не така е. Пау. И по-бързо е. О, май. Виж го само как му удра. Не. Чержи. О, мам. А, ди удра, бе. По-бързо. Малки зомби. Вид, биби. И по-бързо, бе, още малко ми стана. Сега за брадвата малко ще ги цепа. Все пак имам Sharpness 5. One shot. Не. Ой, какво ти стана, бе? Виж, че... Абе, виж го, само как ме би. Абе, не? А така, още малко. Още сприти с... Ой! Само бийте тук. С лъка на главата ще цепна. Ау. И как не умра? Вижте, сега ще ви покажа нещо. Вижте сега, с факлата. Ала, мери, бе, мамицата. Ала, аз пък с лопатата. Не! Не, бе! Ала, махай се! Виж, ми слаби бутушите. Аз съм 30 лева, бе, аз какво чакам още? Айде, чао. И така, да, сега се връщам вкъщи. Ще оправя фермата, ще я оголемя. И после ще правим. Тук пак се сладрама, стои, ще го щупя. Ога, не. Много съм тъп. Сега ще покажа какво бях почнал от фермата. Разкопавах, разширявах само, иначе на същото място. И от миналия епизод в коментарите беше ми написал Дани Д. Как да се размножа кравите и овцете. Много благодаря за коментара.
Или как да го кажа, не знам. Да, сега... Къде е сега бебито? И годи. Ей там. Да, ей годи. Тъй. Да, ще да покажа фермата. Ето тук започнах да разширявам. Ама нищо не съм правил още. Не, така не е място. Сега първо ще се опитам да извадим Breaking 3. С тук нямам ли Breaking 3? Не. Но тъпи книги са ми се падали. Ипс. От тъфа нямам никъде място. Тук имам. Не, той ще ми трябва. Не. Да, той ще ми трябва, също правим фермата. Той. Слабове. Такива. Тъй. Може да ми потрябва. Както и да е. Време за спане. Ето и малката ми ферма. Под тя има вода, ако не знаете. Ето. Така. Ще го разширя някъде до... Толкова ще ми стигне за сега. Опс. Там горе трябва да го правим, защото не изглежда хубаво. Стига толкова. Ще ми стигне. Сега трябва пътя само да оправя. 1, 2, 3, 4. Тук също трябва да направим вода. Тук нищо няма да слагам. Така. Упс. Тук трябва да го оправя. Защото че тече вода. Така. What the fuck? Какво става тук, бе? Бък. Да се радвам, че имам дърт, иначе сега ще ми се занимава да събирам дърт. Мотика имам ли? Трябва мотика да имам. Тъй. Тук няма го гледам. Ще седи тъй. Его, златна мотика. Не знам за колко време ще ми стигне, ама както и да е. Пак е нещо. Матикаря. Семена имам ли? Няма да идеш. Ама както и да е, пак не идеш.
Така. 12 семена. Добре. Тъй. Сега ще ги гледам в часовете колко семена имам. И ще видя какво ще правя. И... Осеме само. Дайте да идем. Да идем. Така, 8. Мисля, че няма ми стигнат. Не, няма ми стигнат. Ще видим за другия път. Тая мотика много бързо се изхъби, значи. Това ще заклипа. Само да го засея и ще свършим. И това беше от мен, хора. Не забравяйте да харесате, да се абонирате.